Аз знам за тройка, толкова не знам. Сме тренирали. Значи ако си бе подготвил началото на вижте, не знам содам, аз толкова така не помня. Малко така съм те подготвил, но за тройка изкарай какво. Тройка минаваш. Леля ти каза, че е само да примила. Те сега ги приемат в елитни университети, ги приемат с тройки и с двойки.